Здравейте, това е първото ми видео, което ще го снимам. Почти всеки ден ще снимам в Brawl Stars. Понякога ще започнем да играем и на Roblox, но първоначално ще почнем на Brawl Stars. Този акаунт ми е от 2024. Също това ми е макса. Имам 10 престижа. 9 са ми на един. Чакайте, стойте. Не, 8 са ми на един. И Сириус ми е на 2. Толкова купи съм. Много съм силен. И освен това ще има и предизвикателства, които ще бъдат не точно предизвикателства, в смисъл някои ми пишат в коментарите юзернейма ви как се казва, ставаме си приятели и играеме заедно. Също и сега ще трябва да си апгрейдна Ейтос. Имам бая скинове, но ето този най-много ме кефи. Ще играем на соло. След това ще минем ето тези. И почваме. През това време аз ще ви обяснявам как се случи това нещо, като почнах да играя. Един мой приятел от училище видя Brawl Stars и почна да играе на нея. И аз през това време го гледах как играе. И ми хареса играта, но като бях в детската градина, не понасях Brawl Stars, харесвах само Minecraft и Roblox. Но тогава не знам какво стана с Roblox, акаунтът ми развали ми се. Някой ме беше баннал или репортнал. И веднага като ме репортнаха, не знаех какво да направя по въпроса. И аз се ядосах и не играх 3 години на Roblox. Но благодарение на едни мои приятели ми показаха една много интересна игра и аз почнах да играя преди 3 години. Да, преди 3 години. И така започна и в Roblox. Имам скин. И моля ви се, помагайте ми. И може ли да ми напишете и да ми кажете как се получава онази плеер иконката за контент креаторите, защото супер, ама супер много я искам. Ако трябва да снимам в YouTube, ето, почвам да снимам. Ще ви показвам трикове с някои бролери. И също понякога ще играя и с приятели на Brawl Stars. Не само смисъл, когато аз си реша. Другата седмица от сряда до другия понеделник, смисъл до другия понеделник, до 11 ще трябва да, понеже заминавам в Дисниленд в Париж и няма да имам време, защото ще хода в Лувъра, в Дисниленд и на Айфеловата кула. Няма да имам въобще време, а и сме и с приятели. Понякога може и да снимам и как играя на Roblox. Единствените игри, които играя е една някаква, която просто почнах да играя, защото ми хареса. Build Милионер. Въобще не знам. Просто почнах и станах сега про. Играя от вчера. В смисъл, не сме 1 май. Кой ден е днес? Напишете ми долу в коментарите. Така. Когато съм болен, няма да мога да снимам. Защото тогава си скролвам само в Инстаграм. Единствено само да влезна и да видя какво нещо ново има. Друго няма да правя.
Затова продължаваме. Напишете ми долу също и в коментарите коя ви е любимата K-pop група. Защото... Ау не, ужас. Какви са те, бе? Те ще ни победат. Мраза Демиан. Който мрази Демиан да лайкне това видео. Или да се... А който харесва Демиан, да се абонира. Когато стана 500 лайка, ще си покажа лицето. Но това явно няма да стане, защото аз по принцип този акаунт съм си го направил през 2023 или 2024, не се сещам. И като имам други клипчета, които са ужасни, не ги гледайте, просто ги игнорирайте. Ще снимам само 10 минути. Повече не. Защо? Защото после не ми дава да снимам още и се изнервям. Какво ще е друго да кажа? Вие играете ли Brawl Stars? Да попитам. Така. Сега продължаваме. Не трябва да губим. Защото ако изгубим... Не знам. По принцип аз искам той да го направя на 1000. 1% губиме. Ето. Тази музичка, която я слушате и я чувате, просто я игнорирайте, защото е на Blackpink. Сега, нека да започваме да играем на тази игра. Този евент. Така, аз съм с Пайпър, със сигурност. Няма как. Опа, заех си. Айде. Този съм го срещал и преди. Този въобще не съм го срещал, но ми изглежда слаб, защото аз съм по-силен. Къде ми е то с хайперчарджа, бе? Къде ми е? Сега... О, не. Не ми харесва. Губиме. Бел я мразя, когато е на този мод. Така. За сега се получава играта. Така. Не, тези Демиани са ужасни. Така. Сега. Знаете, че Пайпър, когато е много близко до някой, е супер слаба. Ето в това мразя Пайпър. Защото ако някой се доближи, е много силен. Опа! Айде бе. Аре бе, защо не я оцелих? Трябва да го биеме то Сириас. Не. Ето това го мразя. За жалост. Така. Ще трябва да си казваме чао до другия път и
Ще се видиме утре.